ești. Sergio, ja sam mesel, jel smo, možda pustimo se? Ама да прави дифузия, как това ще... Някъде да бърка? Не, само... Ти можеш да Ай, ти се смееш. Само без да бъркаш. На Да, гледай сега. Ето играем. Малко ти малко. Да учи по тарташкия начин. Лама мъчен, лама. Не тама, лапкама. Само те са това. По-верно, не дай ми ти верно. И фата бързо да тоси. Jako noć. Къде ли воно е? Цялото смисъл. Цялото. Копари твоето. Копописи. Цялото. Не да се мести. Това на ми да се мести. Дала на носичи. И sad znajte. Вери, Отец ми е партия спорим, аз то знам, аз се опитвам те да се премирявам, ти си, аз знам. Нема ми сестрички, махим за тебе. За 2 часа ще... Пътека да млад приятел. Лама, Да, добре, но не е, добре. да пентик да ни иде. Къде е добре? Тук стопа, ма.